Легендата за принцеса Родопа или за момичето от Зелената планина, което станало египетска царица. Някога много отдавна, когато по нашите земи живеели хора, наречени траки, в най-зелената ни и свещена планина се родила девойка на име Родопа. Тя била необикновено красива и с много добро сърце, с коси като злато и очи като утрино небе. Обичала да танцува сред пъстрите цветя и да пее с птиците в гъстата гора. Но една година дошли лоши времена, завоеватели нападнали Зелената планина и отвели Родопа в далечни земи, чак в Египет, насред пустиня и пирамиди. Нямало вече танци и игри, Родопа станала слугиня и работела от ранни зори. Красотата й била скрита от сажди и прах, а тя шетала без почивка, чак до късен мрак. Всяка вечер сънувала родната си планина и това й давало сили да продължи на сутринта. Веднъж там отишла да донесе вода, пантовката й паднала в дълбоката река. Един орел я грабнал и отнесъл надалеч и я изпуснал скута на фараона в златния му дворец. Фараонът се изненадал. Какво е това? Трябва да е знак от съдбата и да открие чия е тази сандалка. Започнало търсене из цялата страна, кое е момичето със загубената малка пантовка. Когато я открили, обувката й прилегнала точно по крака и отвели директно при фараона. Той бил изумен от нейната скромност и красота и се влюбил в нея веднага. Ти не си обикновена. В теб има светлина. Искам да станеш моя жена. И така Родопа, девойката от нашите планини, станала царица на Египет. Тя никога не забравила родната си планина, за която често разказвала и хората я нарекли Родопа. Днес планината Родопи продължава нашата страна България да краси с името на момичето, което не спирало да вярва в своите мечти. Мечтите са тези, които ни дават криле и ако ги следваме, ще постигнем успех. Историята за Родопа е разказана от гръцки историк Страбон още преди повече от 2000 години, много преди да се роди приказката за пепеляшка на Шарл Перо. Тази легенда е била добре позната в Египет и Древна Гърция, а сега е време да бъде обикната и от българските деца. Нека се гордеем с нашата природа, история и хора и знаем, че българските земи раждат истински герои. Още легенди и игри за планината Родопи научи от ройчето от Родопите, малки пчели с големи сърца и още по-големи пътешествия.